захрана, скъпа. Подай ме вода, че ме влезе супа в гърлото. Захра. Захра! Скъпи Хасанчо, напускам те. Послепис. Долен алкохолик. Не мога да повярвам. Толкова съм щастлив. Чакам този момент, откакто срещах това проклятие. Благодаря ти, Господи. Нали знаете, хубавите поводи трябва да се отпразнуват. Диджей, пускай музиката! Мале, хора, голям гав стана. Похарчих всичко, дето бях в дискотеката. Да обречам тирче, така че да изкарам някой лев сега. А така ще караме моркови, виждате ли? Полезни работи карам аз. Само от моите продукти ще купувате, от никой друг. Напишете си в коментарите адреса на вашия магазин, я че дойм и че ви го зареда. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Euro Truck Simulator. Помните, че миналия път ви попитах дали искате да направим предизвикателството с педала додолу? И вие бяхте съгласни. Та днес, хора, ще караме тир, без да натискаме спирачка. Така че трябва да бъдем много внимателни, защото това може да свърши наистина много зле. Като например, ето сега, трябва да премина на червено, защото нямам избор. Вече съм набрал малко. Оле-ле, дано никой не ме удари. Така, добре, преминах. Другото, което е, трябва да следя за по-резки завои, защото когато не мога да натисна спирачката, просто ще се обърна. Поради тази причина сега си отдалечих картата, защото аз няма да карам бавно. Въпреки, че нямам спирачки. Добре. Ето сега тук. О! Взех го. Мале! Току-що двигателя щеше да изкочи. Единствената спирачка, която мога да използвам са скоростите. И по-точно да връщам скорости. Така. Ето че сега ще се качим на магистралата и тук вече ще ми бъде малко по-спокойно. Така, чакат ни 500 км път. Имаме малък проблем. 7 часа вечерта е. И трябва наистина да бъда доста бърз, за да не се налага да спя. Само че трябва да внимавам, за да не стане така отбързване да се забавя още повече. О, не. Тук някакъв ще ме изпревари. Ей, приятел. Не си познал. Ще те настигна. Бързо. 11-та. Още един. Леле. Този дори е още по-бърз. Опала. Ето сега го минах. Леле. Какво беше това на пътя, бе? Какви са тези неравности? Опала. Тук трябва да намаля. Не. Не, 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 не. Спри, спри. Първа скорост. Първа скорост. Леле, ще спре ли тирчето? Ще спре ли? О, не мога да повярвам! Хора, спри, спри! Изгасих двигателя! Ще се ударя ли? Искам да видите къде спрях. Уоу, не мога да повярвам! Нека запалим, да си платим и да потегляме. Еха! Тази първа скорост ме спаси. Това обаче, ако го направя с истински тир, повярвайте ми, той повече няма да потегли. Хасанчо без спирачка. Това е като Байганьо в Америка. Интересно. Трябва скоро да заредим. Охо. И това ще се случи наистина много скоро, защото след 1000 метра има бензиностанция. Окей. Което значи да не карам много бързо. Мале, защо точно днес има толкова трафик? Има 5 коли пред мен, 6-та вече, 7 и още доста зад мен. Еха, добре. Аз вече намалям. Нека върнем скорост. Ето така, да убием скоростта. Хайде, тирче, приготви се да спреш. Падахме на 40 км, добре.
мога да настъпя леко педала. Ето така. Добре. Даваме мигач и се отклоняваме. С 30 км предполагам ще мога да спра без проблем. Нека върнем още веднъж на трета. Ето така. Убихме още скорост. Гаси мигача. И отиваме да заредим. Движа с 18 км в час. Не мисля, че ще бъде някакъв проблем да спра. Така. Оп, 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 оп. Ето така. Връщам на първа. И спираме. Чудесно. Гасим двигателя. И зареждаме, въпреки че тирчето още леко се движи. Колко? За 1000 евро. А, всъщност стигна до 960 и резервуара се напълни. Прекрасно. Палим и отново потегляме. Скоро няма да се налага да зареждам. Интересно ми е дали ще се ударя. Защото по принцип, когато използвам спирачката, стават гафове и се случва да се ударя. А пък сега, когато не я използвам, по принцип карам по-внимателно, но пък не знам, ще ми бъде странно да не се ударя нито веднъж. Плюс че разстоянието е наистина много. Остават ми още 519 км. Мале, предполага се, че ще пристигна в 4 сутринта. И да искам и да не искам, ще карам потъмно явно. Оле-ле! Оле-ле! Бързо! Връщай скорост! Връщай скорост! Не! Не! Оле-ле! Добре. Спасих се и този път. Уоу! Аз си викам каква е тази глупост на картата сега. Добре. Нека спрем. Оп, оп, оп. Още мъничко. Така. Хайде. И гасим двигателя. Всъщност, защо го изгасих? Това нямаше логика. Няма значение. Платих 52 евро. Защо бе? За използването на магистралата ли? What? Тези приятелчета пред мен трябва да бъдат издухани. Хайде, тирче. Мръс на газ. Оле-ле. Този ме е изпреварил дясно. Така ли? О, ще съжаляваш, че си го направил. Хопаля. Тук тези намалиха, аз обаче няма. Хи-хи-хи-хи. Окей. Включваме на 11-та. Леле мале, колко рязко завиват този само. Ето така, с Богом. Алелуя и до нови срещи, приятели. Тук обаче намалиха. Аз няма, знаете. Без натискане на спирачка. Този се е залепил отстрани на мен. И не се маха и. Ей, ето тук ще трябва да намалиш обаче. И аз продължавам напред. Оле-ле, засилих се адски много. Трябва да бъда внимателен. Това може да завърши много зле. Радвам се, че разстоянието не е толкова дълго, колкото предното. Защото там беше около 800 км, може би. О, не. Тук сега има завой. И трябва да намалим малко. Ето така. Върнах на седма, карам с 90 км. Добре, не е толкова остър. Мога да продължа да натискам гъста. То дори можех да го взема без да намалявам. Наистина е доста плавен, супер. Не. Няма да ме изпревариш, ей. Защо? Защо сте толкова лоши и двамата? Стойте си зад мен. Така или не, че ще ви настигне и ще ви мина. Така, идва някакъв отляво, аз завивам надясно. За малко да се ударя, добре, че този не беше по-напред, изобщо не се огледах. Минах тирчето. Правя си състезание с тези пичове. Този с синята кола обаче не ми прощава, леле мале. Много си бърз, бе, приятел. Охо. Бай, бай, дружки. Защо всички карат толкова бавно? И защо повечето са в най-дясната лента? Окей. Нямам идея. Аз си карам в средната лента. И ги издухах всички. Чудесно. Те километрите се стопиха толкова бързо. И дори скъсих времето. Ще пристигна в 3.20. И то толкова много газ, какво друго да стане. Малко ме притеснява факта, че на героя му се приспива. Това не ми харесва. О, не! Ей ти! О, полицейска кола! И какво като? Сега ще скъсам.
Опа, тук минаваме две рейсчета, едно тирче и съвсем скоро и полицията. Хайде бе, то ми остава 200 км вече, аз не мога да ги настигна. Няма ли да влезем в някой град, за да ги издухам там? Охо, този приятел кара дърва. Дали да не си ги открадна? Ако някой се нуждае от дърва, ще ги взема тези и ще му ги предоставя безплатно. Днес предизвикателството беше да не натискам спирачката. Искате ли следващият път да се опитам да карам с крака през цялото време? Напишете долу в коментарите. Защо карате толкова бавно? Не мога да ви разбера. Така. Някои хора се силят, други пък карат като костенурки. А чакайте аз да си следя пътя. Мисля, че ще успея да направя тази доставка доста по-рано от изисканото от мен време. Опаля. Тук ще се наложи да мина в най-дясната лента, защото няма откъде иначе да изпреваря. Така. Опаля. Приятел. Сега ще ме запушиш, леле мале. Откъде тебе караш да минавам? Боже господи. Не. Леле, леле. Разкарай се бе, човек. Майко, ще го ударя. Добре, удари го, съжалявам много. Поне не го усетих. Той обаче го усети. Кво да направя, че се беше залепил до мен и не мърдаше? Не! Къде отиваш, бе, приятел? Ей! Добре, този не ме ли виждаше, че бяга в тази лента? Или поне посредата й? Още 130 км! Леле, в далечината виждам някакъв, който ще се опита да ме изпревари. Не, не, стой зад мен! Стой зад мен, гад малка! Ще карам и в двете ленти. Няма да ме минеш! Ооо, този е много хитър. Погледнете го. Опита се да ме мине отдясно, само че и там има тирче. И ще си остане зад мен. О-оу. Там съм надясно, дайте да намалим малко. И да си мина в най-дясната лента. Ето така. Завоят е доста остър, тъй че трябва да намаля повече. Хопана. 80. Още мъничко. Бързо. Добре. Така. Сега мога да настъпя малко газ. Отново да намаля. Това беше неизбежно. Нямаше какво да направя просто. Добре бе, минах почти цялото разстояние. Защо точно сега трябваше да се удрям? Я да видим какво стана. Оле-ле. Добре, положението не е никак розово обаче. Мога ли да се измъкна от този капан? Хайде! Да! Окей, спри! Щях да се ударя пак. Даваме на първа и потегляме. За жалост аз съм без предимство и нямаше какво да направя в случая. Добре, че стоката не е повредена. Иначе основната част има 11% повреди, а ремаркето 4%. А остават само 40 км! Можете ли да си представите? Вече виждам финиша! Това дори май е извън града, който е по-добре за мен. Чакайте да намалим! Да намалим! Бързо! Тук трябва да карам наистина бавничко вече. Колкото и да не ми се иска. Ето така, с 50 км мисля, че е доста добре. Само че този завой дали ще успея да го направя. Леле, не ме удряй, моля ти се, не ме удряй. Добре, не знам как се разминах. Сега следва най-трудната част. Оооо, тук има кръгово. Леле боже. Това може да свърши много зле. Карай. Не, приятел, заради теб, виж къде се заврях. Окей, аз не бях натам, но мога и от тук да мина. Чакайте, прехвърляме се ето от тази страна и караме напред. На светофара съм в ляво, само че ще мина ето от тук. Така. Не! Добре, че не заби във втората лента, защото щеше да заболи. Опала! Ето тук съм наляво и приключваме. Супер! Справихме се невероятно!
един единствен сблъсък през цялото време. Оп! Първа! И... Не! Изпуснах си го! Ужас! Добре, сега трябва малко да се завъртям. И... Ето сега вече трябва да спра точно на него. Прекрасно! 15 000 евро. Супер! Взимам си ги. Хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!